Слънце късня, може ли късам? Чакай малко. Няма да остане за пицата, бе. Сръста колко косата майка ти прави пица, ще влезе в коса. Абе, Тя шоколата. Ще идеш кофе просто. ти ще беше. Да се може? Може ли аз да го укъся? Да, слагай тук в центъра и почвай да подреждаш тогава малко и така да стане. Така, в кръч. Първо. Кръч първо. Така. Кръч. Кръч малко първо. На разстояние, виждаш ли? Е така. Подреждай. Страшен аромат. Кисели са, не са като... Няма купа някакви штурте. Подреждаш ли? Така, айде сега тук. Красиво. Слагай тук. И после пак ще сложиш между нас. Това беше на друго място. Маслини имаме ли, бе? Нали имам също. Никой маслини? Нами някъде ходилника. Майка те пита да слага или не? Искаш ли да изчистим? Да. Да сложим, да бе. Да не може. Пак в кръпче. Мама, набави го. Не слагай другите, мам. То някой да ги правим тези другите. Оф. И тук вътре може да сложиш и там слагай вътре. Сядаш ли веднага? Кой? Я въртни само копчето. Много да вас Не знаеш ли? Значи това върти. Штракай се насам. Още веднъж. Да чуеш скрепата още веднъж. Така. И сега другото завърти. До края. Върти. Да. Да не е. Ариди, сложи ли навсякъде? Да. Добре. Ще се тъпчеш сега с крачевици. Може и да кусам как е това. Маслята? Не, добре са. Какво ще дави? А, да бе, дави се. Имаш Мази кусилка, бе. И защото те мързи да изплюш ли? О, искам чиста.